Здравейте, потребители на YouTube, аз съм X-Gaming и днес ще ви покажа новата ми поредица на CS 1.6 и да започваме. Минаваме от единичките, т.е. от терористите. Аз ще минавам. Тук по скайп говорим с един приятел. Ще взема гранати. Уж ярки играем. Опа. И първа хетка. Малко може да ви забива клипчето. Не на мен, а на вас, като го гледате. Втора хетка. Браво, бе. И трети. Трета хетка. Какъв е то? Да писа. Какво ти правиш? Те дойдаха. Много бяха. Про. Няма да е много дълго първото клипче, само да ви покажа за какво става на въпрос. Какво се прави в CS 1.6. Аз се пиша про, да уточним, да знаете. Аз се пише Рида. И това беше от мен, като за първи клип. Харесайте, абонирайте се и коментирайте. До скоро!